Бригадата ни направи ремонт в Люлин, в това ЕПК. Сега ще ви го покажа. Също така в Дианабад в панелка. И отделно имаме и едно ново строителство. Елате да видите. Изкъртихме всичко до панел. До панел направихме една цялостна подмяна на ВК, L инсталации, съответно машинна мазилка навсякъде, отделно финна шпакловка, латекс. Ко и на теб ти предстои ремонт, искаш да го направиш като хората, да изкъртиш всичко в стария панел, да подмениш L инсталации, ВК, то може да се свържеш с нас, да ни последваш, да седиш и другите ни обекти. Работим само в София, правим огледи и безплатни оферти, така че свържи се с нас. Виждаш, освен Люлин и в Дианабад, много хубава баня с линейни сифон, с нишички. Навсякъде пак машинна мазилка, шпакловахме, боядисахме. Тук в това ново строителство направихме само банята, коридора и налепихме почка в зоната на кухнята, тъй като клиента ще си я шпаклова и боядиса сам.